Днешният българин не е доволен от живота си. Той в състояние на голейджийско разпиштолване показва самодоволство, но извън това той е недоволен човек. Даже си мисля, че именно защото е всъщност дълбоко разочарован човек, стига до такива крайности в своята стихийна веселост. Масовостта на чалгата е диагноза за отчаянието на нацията. Онази нереалистична разголеност, богатство, всепозволеност, всевъзможност, която чалга песните излъчват, със своя най-често бурен, вакханален ритъм и словесност дори, всъщност компенсират останалите 22 часа от денонощието,